Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Този път ще играем по-добра версия от предната и ще бъде жестоко. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 започваме стрим във фейсбук страницата ми, и ще бъда на живо цели 8 часа, така че не изпускайте днешният лайф. Линк към нея може да откриете най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гиране. Така, ела до мене, Фро. Ето, ето го и е Фрото. На, на... Другото бе назад, точно назад. Дайте бързо към кръга, влизайте, влизайте бързо, 85 човека. Влизайте бързо. Е, Добре, готов. събрахме се. <къх> Само е, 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 е. внимавайте, много внимавайте за началото, защото а, uh, много рязко казва uh, от uh, зелена на червена човек. Смисъл може буквално да мърдаш един сантиметр. А, и тук се ходи до игрите. Не е като останалите версии на тази игра в Roblox. Защото предната, която играх, Is... ме телепортираше. Да ми дисконектът. Same account launched experience from different device. Yes. No. Това не е възможно, Waiting for players. От те са го направили по-различно? Дай, Дай газ, фро! Биш... Дай шифт! Шифти напред газ! Трябва да отидем до вратата. лев, човек ли сме само? Еми... Лошо? Направили ли са някакъв мини апдейт, откакто я играх? Ей, ти е тука. Айде, влизаме. Ага. В кръга ли сте? Ама ние почваме, от... ти ще дойдеш за следващата явно. Еми, какво направим, бата, кикна? Тук има момиче без коса. Хайде да го погаля по голото теме. Тук има много хора с сини коси. Така. Айде! Чакаме да започне. А, между другото, тук не е като... Онова пак казвам, дето играхме. А, ако се върнеш... Зад червената линия обратно ще те убие. Тук да, да. са използвали а, някакъв гаден да, voice changer. На английски ли това? Да. Е, кофти. Ле-ле! Той точно до мене, брат, си легна. Гас! Газ! Със шифта му оттичаш, пак казвам. А! И аз заприх. Леле, ле, колко хора ги ступа. Близо съм! А! -а, -а, -а. <сълъг> Точно пред линията, брат! Минах! Проа, ти къде си? Ето го и него. Чукни пет. А -а -а -а, трябва, между другото, да се борим, възможно, най-много хора да стигнем до четвъртата игра. Това с таклата. Сега заради то ще трябва да чакаме една минута. А, не. Директно продължаваме, окей. Okay. 34 човека сме останали. Сега не помня какво беше. А, сега е това с бисквитките. Мале, внимавай човек. Много е гадно тука. Трябва точно по очертанието, ама вътрешната страна на очертанието, не външната. Защото не е като преди да имаш като малка дупчица, по която да караш. А, да, има само вътрешно. Леле, майко, това къв е нацепен, да, брат. 4-4-2. Виж го, брат. Е Годзила ти О, ли О, си? Ау. Леле, той е застанал с пистолета пред мен, брат. Притеснявам се. Какво ми се падна? Скуч... Е, сега ще... Ааа, чадър. Чадър. Имай да нямаш, чупиш, имаш право на някого пропуквания. Аз съм стрелник Добре. Ще го направи то, чудър, без проблем Опа, някой вече го пръснаха. Двама. А! Олеле! Олеле! Аз май ще ти замина. Брат! Аз съм до тебе в момента. А, Направих го! Леле майко! За малко ще да го щупя. За много малко ще да го щупя. Леле! На едно място три пъти го прецаках. Леле, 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 колко са легнали тука. Човек, това е много лошо. Джойн тим едно, тим едно, от лавата страна на е екран, да знаеш. Чай сега ще ти а. спише. А, всъщност, не, сега след около една минута. Мале, това е 12. не Пашатата лисица, брат, от Наруто, погледни го. Нищо, че май няма така. И тука въжето трябва да целиш една зелена такова. Тото се мърда нагоре надолу трябва да оцелиш най-горе. Така, е, едно, бързо. Браво, фро, браво, браво. Леле, леле, какво стана, бе? My Бро, май Много лошо. Нас, Давай, си, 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 цели горе, горе, горе цели. Целеба, Аз съм да. най-отпред, брат. Целеба, Дай по 20 точки искам. Ето 20. Фро, падаме! Брат, кой са тия ретарди от нашия отбор? А? Фро! Печели ме, печели ме. Yes! Майко! Човек, на косам беше. На косам! Виж на ръба ни, сама, ни, съм, аз съм отпред ни, по принцип, те много ни водеха изведнъж, просто... Да. А, какво какъв то с тези книги на главата? Ох, не знам. Сега са марбалите. И 11 човека сме. Ау... Но не разбрах какво се прави само. Сега трябва че... ги буташ, който избута най-много обикновено не бутат нищо, обикновено умират директно, защото изобщо не стрелят. Така че, да. Някой... Има човек със 7 победи, той да си е... Това грайдил. не е то... Чакай, ето това момичето е! Аз му мисля, че рана е Може да е момче под прикритие. Мали тази каква бъд... Ето с опашките има... Сигурен съм. Така. Има още един с три победи. Ето е с опаските. е да. Той е вудомагиосник. Мале само да не нали се падаме един срещу друг. Той ще е... Шо... А, той виж, той е 001 и е жълто. Какво е? 001 в смисъл от... А, вързил, майко биле. мила. Аз съм 077. Той 100% си го е купил. Така, Фрост иска е паоти да и да не сме един си друг. Я да видим. Срещу а, за добре. Си. Аз съм срещу някакъв Адоба. Значи сега викаш фърс пръсен и трябва да ги цела, така не? И другото, което е задължително стреляй. Защото ако не стреляш, умираш. Е, тя сега срещу мене, тя май няма стреля и ще спечеля директно. Не, стреля. Добре. Ау, шит. Оцелих нещо. Да, и аз оцелих, ама нищо не избутах. А то трябва да го. Някой го гръмнаха. Тъка, ли? Емили, който избута най-много? Чакай на тази се зачете едно. Как бе? Опа, а та тази избута вече две. О, уби го. Браво. Аз май. Добре. Едно избутах и аз. Виждате, не на направи нищо и го убиха. Аз май бих. О, не, това ще загуба човек. Ще загуба! Тази има две. Не, не излезе! Брат! Джиджи съм аз. Много лошо почнах. Ей няма тя, тя извади бати късмета Така Чакай, не се знае нищо, надявам се Много се надявам Може да, може да си спечели играта Ако кой е сега се предсака. Добре Моля ти се, моля ти се, моля ти се Ле, ле, не Та ще ме бие за... НЕ! Застреля Трябва да го пресечеш със сигурност. Ако не го пресечеш... Ай, да вече, да вече. Пфф, а, тая е много тъпа! Аз ще чекам за последния момент. Ама... Скочи на първото фро от лаво. Гледай ги. Хареве мизерници. Няма как да успеете. Или трябва да лъкнеш. Фро, искаш ли да а? ти казвам на рандъм нъмбър генератор на къде да скачаш? Айде. Защото няма... Това е даже един я лет, но само двама сме. Еми, добре. Така, Фро, дясно. Без коментар. <laughs> даже едно не оцелихме. Еми, бе, той е умря. То никой не би. Аз си казах. Но малко хора бяхме, смисъл... Ми Ангер, влизай! Почнахме 50 човека. Тя в, в най-дясно. Ай тука. Това момиче ще го фана за косата и ще го... А той е от Лего. Опа, това че се съществува до мен. Или... Има някакъв скрила, брат. Мале, това ми прилича на една игра с вампири в, в... интернет, ето беше. Как беше? Greenlight. Как беше тази игра с вампирите онлайн? Такива. А? Той има много такива. Не знам закъде да го го виж. Оу! Оу! Майко! Той е път много тежко. Нека тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Брат! Миналият път почекахме малко хора, сапа па всички измряха пак ме, пак ме фърливат. да играм тайра. игра. изтрия. 3 Не съм ми свалял, бе. Бати прости. Може да я е свалиш от Steam, ако не се лъжа. Аре беше една гадна, пусни ме. А! Бра! Ей! Аааа! Чиз е, бейт беше това. Аааа! Аз първо начало си помислих, че... Първото на да. линията, Тел брат! Телното, брат. Ей, бил ми то. А, между другото, аз мръднах на червено и не ме уби. Не знам аз как. Знам. Ти, ти като стерено мръдна, аз така че я е направя. Това ми напомня на часовете по готварство в училище. Кръгче, добре. Вие имали ли сте часове по готварство? Аз имах. Аз имах два часа, май. Даже в. И двата часа даже не го. А, това беше най-хубавият час, защото Буквално най-често си правихме пици просто и ядяхме. Какъв по-хубав Ние... част от това да си направиш пици и да си я хапнеш? Ние пържихме кифтета, ама ги изгорехме и накрая фърлихме половината на Смята е брат, те скар не мога да направят. Ма това беше най при колко години бе, това беше при 3-4 години. Пържени ли ужас. А, Ангеле, заради тебе ще си чупа бисквитката. Ще си чупа бисквитката накрая. Добре, направи. Чупи я. Тук една умряла вече, двама умрели. Трима умрели, четирима. Петима. Леле майко. Абе едно три... Тази игра има ревайв. Да, трябва си pay to Така ще mm. се пусна по парзалката. Mm. Когато нямаш глас, брат. Би че Като маче. Ау, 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 какво стана в тим едно. Леле, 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 те са във въздуха, брат. Те и това са във въздуха. Добре, стискай ми палци, Фродо. Пак съм наотпред. Нула точки ми зачете. Брат, бъгнато ми е. Ние водим. Ехехе, е е, ние ги съсипахме. Брат, ние ги съсипахме. Айде, GG. Това беше много изи. Паднах се срещу Емилия. Момиче, ле някой загуби от момиче. А, виж, че той е с вип маска и не знам какво с него. Ле, той е, ле, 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 ле. има три победи, пейтвин. край. Да, той е пейтвин, но, ну, но, ну, едно с костюм. Бега, с бега, бега от пейтвин. Брат! И познай какво стана, мисля, че загубих. Как ще четеш тин долара випа, бе, бе, какво виж ста? Така. Много лошо, брат. Подредиха му се на него. Едно на едно е резултата. Само да не изблъска две топки. Добре. О, не, той ще има предимство. Брат, защо винаги другия трябва да има предимство, не мога да разбера. Това е вип. Две на две. Да, и сега той ще удари тази топка, ако успее и съм GG. Дано не я удари. Не, не успя, не успя, не успя, не успя, фъкъпна. Брат, моли се за мене. Не, предсаках се. GG. Той сега ще облъсне тая. GG. Можете да се дам и още един ход. Добре, не ме застреля. Емирис губи, рис печели, брат. Изкарах Ой, я. Ще ма май, пак май, му я изкарах, бе, брат, Трябваше да излезе. Оф. Трябва да, вкара, трябва да изкарам две. Или че губа. Защото после няма да топки. Добре, добре! Не! А! Ти Ааа! Не знам! Окей! Тук, принцип, мисля, че ти в тази случай беше, ако ни скараше две, защото 4 на 4 да останева една и да е твой ред. Добре, добре! Колко човека сме? 8. Ау, много малко. Кой ще бъде първия? Не искам да умра първи. Левт. Лефт. Той я позна, брат. Hey. Брата, ма тия се хлъзгат! Остат ти още е 6 май. Ау! Да. Аз сме 4-ма. Ари мръднете те! Райт. Right. Скучи! Аз съм пиша лев, аз си мисля, че ще е лаво. Да, лаво беше. Uh. Това дабл джомп Трипъл Трипл Светна, 10. светна, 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 светна. То светва. А там е вдясно. дясно. Дали? Да. Ама това пред нас не знам какво е. Айде бе, маняци! М кой викаш, че е дясно? Предпоследното е дясно. Съмняваме. Или пък? Казах ти! То светва! Още един... Ето го! Последното е лаво! GG! Аз А сега как се играе Squid квит а Това не помни твит. къде е било! Хай го як! Айди, идвай! Четирима сме! принцип, но май едните трябва да стигнат, мисля, че до върха на триъгълника. Ама как? Дори да ги блокират. Не знам, не съм го играл в Roblox. Знам по принцип само как си играе. Мале. Стигнах до Сил. финала за първи път и ми даде ачивът, между другото. Впрочем, е то с лилавата каска. Този има Добре, 6 победи. Той. Ама Дай, той, той, аз той забравих, че лилавата. пресветва. Аз не знам. Той затова е гледал. Той ги е знаел предварително е, къде е. А! А! Те под... откъде е ти духа бе! Тя са си платили! Малки мизерници! Хай викат! Пейтуин! Да! И още има! Ау! Шести... Да, uh -oh. Върнахме се Ай, в началото. Луко. Да. Аз съм тук в тази част вътрешната. А не, мога да ходя на къде ти искам, добре не? Ето, виж, трябва да стигне до върха, виж, че там беше 0-0. Да, който си гледа цука пачери, така ли? Да. А как, си е? трябва да букират. Еми... Във Фарлбокс не знам. В смисъл, едните блокират, другите нападат се една. Ама с телата си! Да. Със всичко. Good luck! А трябва да ти там, трябва да го избуташ там. Май трябва да стоиш там. Не, брат, имаме кръв. Убиха ме. Е! Пребивам се от бой просто. Не само, не само, защото е там на върха, оня би страшил ще се задържи 10 секунди глейса. То брат не може да ходи. И познай, нуба спечели. То дето не мога хори спечели. Леле! Леле, брат! Не знаех, че трябва да се бия. Мислих, че ще се блъскаме. Ужас, нищо, поне стигнах до финала този път. <coughs> Тъжно. Записът, който са сложили на женският глас е толкова отвратителен, че не чух и по-скоро, или по-скоро не разбрах какво точно се прави. Накрая се оказа, че трябва да се пребием до смърт. Като мене ме изтупаха по един път, аз докато още не знам какво става и е, заминах. Но все пак успях да стигна до финала. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така искате на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.